Скъпи сънародници, изтичат последните секунди на настоящия преди обед 3 февруари 2015 година. И всички ние, бодро и уверено, като една велика нация, каквато сме, съвсем скоро ще посрещнем обяд, а след него и след обед 3 февруари 2015 година. Преди обедът, драги сънародници... Милко, добре, момче. Ще стана, ще ти обърна два шамара, бе. Нужно ли е да го правиш това? Пенки, удари му един шамар, бе. Благодаря. Преди обедът, драги сънародници, беше тъмно време за нашата нация. Преминахме през събуждане от сън, лош дъх, така лош вкус в устата, липса на паста за зъби, ходене сутринта така в снега до магазина да купим паста за зъби, прибиране обратно, миене на зъби, развален автомат за кафе, после лош дъх на хората в автобуса, защото явно и те не са имали паста за зъби, задръстване на Цариградско. Лош дъх на шофьора на автобуса, който го усещаме, докато шофьора на автобуса псува, нали, вече на шопски. Аз пари си имам, ама вие на мен ли сметка ще държите пак точно? Дето ви мързи да работите, като стана и сега, драги сънародници. И сега като стана, а моята работа е друга. И какви ли не е нещастия, драги сънародници, но предстоят по-добри времена. Следобедът е времето на новите възможности. Възможности да се насвяткаме така с ефтина водка. Защото, драги сънародници, ние се съзнаем. Аз си знам стоката, аз си знам, че вие сте си алкохолици гадни и с такъв посредствен доход сте. И да фанете вземете, свършите някаква работа, евентуално. Защото те после да могат и да ви платят, нали? Защото това е пазарната икономика, драги сънародници. Работиш, ти плащат, гледаш клипчета, ти плащат, това не е пазарна икономика, затова сме на това диридже. Една добра промяна ще да спрете да гледате разни клипове посред обед с някакъв рапър, циркаджия тук, шут, дето се прави на президента. Вечер. Но има и добра новина, драги сънародници. След следобедите идват вечерите. А вечерите са времето за епохални промени, за развитие, за прогрес, за напредък, за евроинтеграция, за... Така. Да. Не точно тая вечер. Тая вечер аз смятам се напия. Аз имам си мои планове, имам си моя си работа да си върша. Вие на мен точно сметка няма ми държите, защото аз съм президента. Но на 28 февруари, така малко като ви поотлежи, като ви дойде малко акъла в главата, от към 19 часа в галерия Underground в зона култура ще се проведе едно тържествено мероприятие с мое участие, с моето магнетично присъствие на мястото на събитието. И за повече информация може да погледнете в страницата на събитието или в страницата на галерия Underground. Събитието се организира от ТГД и наш тържествен, любезен домакин е Underground. Желая ви успешни и весели следобеди и мога да вземете така да си го
Рука! Пенке, фърли му един шамар. Фърли му да му дойде малко е къла главата. Келеш, аз ще се разправим с тебе после.